Здравейте! Да, на пръв поглед използването на инжекционна писалка може да изглежда малко сложно, но всъщност няма нищо страшно. В днешното ни разяснение ще разбием целият процес на съвсем прости, лесни за следване стъпки. Идеята е всеки да се чувства абсолютно уверен и спокоен, докато го прави. Добре, нека да се захващаме. Ще минем през 5 основни етапа, които покриват абсолютно всичко, от това какво ни трябва в началото до това как да приключим процедурата безопасно. Целта ни е стъпка по стъпка да изградим пълна увереност. И така, първото и най-важно нещо. Нека се уверим, че имаме всичко необходимо под ръка. Знаете как е. Добрата подготовка е повече от половината работа и прави всичко много по-гладко. Да започваме. Ето ги и трите ключови неща, от които се нуждаем. Първо, разбира се, самата инжекционна писалка, в нея вече се намира лекарството. Второ, игли за писалката, понякога те идват в комплекта, но дори да не са, спокойно, намират се във всяка аптека. И накрая, един обикновен спиртен тампон за дезинфекция. Виждате ли? Съвсем просто. Супер! След като сме събрали всичко, е време да се подготвим за самата инжекция. Тази фаза е, супер важна, защото тя гарантира, че всичко ще бъде напълно безопасно и стерилно. Нека да видим как точно става. А ето ги и 4 основни стъпки в подготовката. Първо, махаме капачката на писалката. След това почистваме гумения накрайник с спиртния тампон. Това е много важно, за да няма инфекции. Правим абсолютно същото и с мястото, където ще се инжектира. Обикновено това е на около 5 см от папа. И накрая просто завинтваме една чисто нова игла. Всяка една от тези стъпки е от значение за безопасността. Вече сме почти готови. Сега идва, може би, най-важната част от цялата работа – да настроим правилната доза. Нека да разгледаме как това се случва точно и безпогрешно. Може би някой се пита какво точно са тези единици. Това е просто стандартната мярка, с която се дозира лекарството, много подобно на това, както се мери инсулинът. Писалката си има скала, с която супер лесно се избира точният брой. Както се вижда, тази конкретна писалка може да дозира до 80 единици, което я прави доста гъвкава. Сега, само за да покажем как работи, ще настроим дозата на 20 единици. Разбира се, това е просто пример. Колко точно трябва да е дозата, винаги се определя от лекуващия лекар. Това е много важно да се запомни. И ето, числото 20 се вижда съвсем ясно на дисплея. Това е нашето визуално потвърждение, че сме набрали точната доза и сме напълно готови да продължим напред. И така стигнахме до същината на процеса – самото инжектиране. Знам, че тази част може да звучи притеснително, но наистина няма нищо страшно. Ще го направим заедно, стъпка по стъпка, и ще се види, че е много по-лесно, отколкото изглежда. Нека разгледаме 6 прости стъпки. Първо, махаме голямата външна капачка, а след нея и малката вътрешна. След това вкарваме иглата право в почистената кожа. Натискаме буталото до самия край. И сега, внимание, ето един много важен трик. Задържете писалката така и бройте бавно до 10. 1, 2, 3 и така нататък. Това е гаранция, че цялата доза е влязла. Накрая, просто и внимателно извадете иглата. Готово! Чудесно! Инжекцията е поставена, но работата ни не е свършила. Остава само да почистим и приберем всичко. Този последен етап е също толкова важен, колкото и всички останали, за да сме сигурни, че всичко е напълно безопасно. И така, как приключваме? Първо, много внимателно поставяме голямата външна капачка обратно върху иглата. Важно, никога не се опитвайте да връщате малката вътрешна капачка. Това може да е опасно. След като иглата е обезопасена, я развиваме от писалката и я изхвърляме на безопасно място. Най-добре в специален контейнер за остри предмети. Накрая връщаме капачката на самата писалка и тя е готова за следващия път. И ето, видяхме, че когато една процедура, която изглежда сложна, се раздели на малки и лесни стъпки, тя става напълно управляема. Надяваме се това разяснение да е било от полза. И това ни кара да се замислим, коя ли е следващата медицинска процедура, за която би било добре да има такова ясно обяснение.